Уважаеми господин заместник министър на земеделието и храните, уважаеми господин областен управител на област Стара Загора, уважаеми гости, скъпи първокурсници, за мен е наистина чест и привилегия да застана днес пред вас и да ви поздравя с добре дошли в Тракийския университет. На първо място искам да ви благодаря, че избрахте Тракийския университет да кандидатствате при нас, защото сте оценили високия рейтинг и репутация на университета. Това е един от най-иновативните и прогресиращи университети през последните години, който не е само локален и национален, той е интернационален университет. През последните години разкрихме нови 15 специалности. С удоволствие мога да ви съобщя, че 100% от държавната поръчка беше напълнена още до 15 август. И до днес са записани близо 2000 студенти-първокурсници в Тракийския университет. Искам да ви уверя, че в Тракийския университет ще получите много добра теоретична и практична подготовка. Но тук вие ще имате възможност да изявите и своите таланти, да танцувате, да спортувате, да пеете. Всеки със своя талант ще има възможност да продължи да го развива, защото нашия университет не е само за място за даване на знания и умения, но то е място и за възпитание. И аз съм убеден, че вие започвате един нов етап от вашия живот. Вие определяте вашия път в живота, във вашите професии, които сте избрали. А те са десетки в нашия университет, който е мултифункционален и мултидисциплинарен. И аз съм оптимист и се гордея, че работя и съм ректор на Тракийския университет. Искам да предам той оптимизъм и гордост и на вас. И вие да се гордеете, че сте студенти на Тракийския университет. А след като завършите, съм убеден, че ще бъдете тези, които ще променят България. И както се пее в химна, да бъде земя рай. Желая ви успех и по пътен вятър. И накрая искам да ви кажа, че за студентите няма приемен ден и час. По всяко време вратата на ректора е отворена за вас. Успех!